знаех си, че така ще ми подейства това. Нищо, никотина е много потентен стимулант. Сексуален? Не, стимулант като кофеин, например. Затова докторите пушат цигари, това, въпреки че знаят. Това не обяснява защо ми е станала патката. Още повече. Верно, верно. Край. Значи, Жоро, сам може да започва вече с видеото. Здравейте, хора, аз Мацилен, сте добре дошли в Развъдник за лисици, където днес сме с прес и аз кашлям, защото бях накаран да вдишам от един вейп. Виж, аз казах на Жоро, че това е хука, те са видяли, че си се разкашлял от вейпа. Фак! Еми, да, хора, значи сте видяли как съм се разкашлял от вейп, не правете такива неща у дома или навънка, или в училище, или никъде. Днес имаме зелен екран, това също са стена. Да. Бъди си си стената в зелено. Един от критериите ми да взема дадено помещение под найем за студио, първият въпрос, който задавам, проблем ли е да боядисам, която искам стена зелена и колкото искам стени зелени? Ако отговора е не, втория въпрос е съседите имат ли проблеми с шума и ако отговора е не, тогава игра. Преди да започнем с днешното видео, искам да рекламирам нашата Bad Boy колекция. Това даже не е мърч. Ние глейкви неща пускаме в кондас, неща, които не са мърч. Ти видя ли ми гърба? Или не ме гледаш? Видях Наруто копале, уважавам Наруто винаги. Как бе, Наруто е много готин. Наруто е дед. Ти гледал ли си Наруто? Естествено, съм гледал Наруто. Аз исках да сложим Мадара вместо Наруто тук. Ама трябва да сложите и Мадара. И да пише Wake Up to Reality. Да, но това ще е много deep. В смисъл Наруто, който пие Black Rum Whisky. Щях да си го купа. Да, Мадара. Ама той мисля, че Наруто ни е бестселър в колекцията. Значи цялата ни Bad Boy колекция, както е абсолютно целият мърч, всичко на сайта. Ахигал курви, имате това ли? Не, това не е мърч. За Бога, какво е това? Това не е ахигал курва. Много е готино. Но всичко може да намерите на сайта с 10% отстъпка през целия месец декември. Това е за коледни подаръци. За коледни подаръци. Аха. Гледай го какъв е маркетолог, бе, значи идва декември месец и почва коледни подаръци, отстъпки, работи. Освен това, имаме картите за игра Deep Zoo, които даже са без кутийка се още. Защото... Още по-големи маржове, още по-големи отстъпки. Чакаме кутийките, аз мога да те науча как си играе. Значи една врътка от това нещо се прави за 2 минути. И то е така врътка, може да играеш до 100. Тоест бързи пари с малки деца. Не! Та нашите карти за игра Deep Zoo можете да откриете долу в описанието от първия линк, както и парк над главата на Пресли. Всичко, което поръчате до 20 декември, ще пристигне гарантирано до Коледа. Извинявам се за скучното. Такова, това са неща, не, те хората да го скипват. Те хората така. Не, е, дай, че се знава. Просто тия неща трябва да се обявяват. Пък и ти си да. Младия дядо Коледа. Аз ли? Не, не съм много млад вече, да е. Ей, фак. Ти направи ли 30? Направих, да. 33? Не, бе, сега на пролет направих 30, бе, да, по-сериозно. Значи си 3 години всичко си е на мястото. Христова възраст. Да. Това исках да кажа. Разбрахте веднага. Това за канала на Преси можете да се абонирате долу от заглавието, аз там съм го тагнал. Той прави същото като мене. Ма те хората, не, ако гледате... Не, ти правиш същото като мене. Не, ти правиш същото като мене. Аз го правя 2018. Аз го правя по-добре. В YouTube. Ти си го правил на стримове. Аз го правя само на стримове. Ето. Аз нямам като. Аз съм интегритетен, genuine content creator. Всичко се случва на живо. Еми, значи ние правим едно и също, само че в различни платформи, което означава, че ние не сме си директна конкуренция по никакъв начин. Значи, мъци, в нашата работа няма такова нещо като директна конкуренция. Колкото повече неща правим, особено колкото повече неща правим заедно, толкова повече обменяме хора, които хора след това се задържат, които викат нови хора, покрай които ни виждат хора и така растем органично. И по този начин има повече хляб за всички. Ти имаш една гледна точка върху даден проблем, аз имам друга гледна точка върху същия проблем и хората могат да направят паралел. Така е, ама пък от друга страна ти качваш едночасово видео, аз качвам едночасово видео и хората може да нямат време да гледат двете, ти си кажеш, че гледам само едното и да гледат. Затова се научете, мама му стара, най-накрая Shift и стрелкичката тази, която е скобата, дето е през едно копче от десния Shift, 4 пъти, за да гледате видеото на двойна скорост и по този начин може да научите 2 пъти повече неща за половината време. Майко! Да, и рекламите са същите. Майко! Хора, чухте ли какво казва Пресли? Ей, можем да започваме да не се бавиме, че това интро стана. Е, нямаш клапа. Хората са дошли за това. Да. Как ще нямам, как ще нямам клапа? Изпри се. Ами не знам какво следва, ма се обърни надявам... Обърни се. Знаех си, че нещо. Обърни се, обърни се. Само от това да ми такова. Худито. Ямете куда зае. На тази улица в столичния квартал Горубляне живеят Здравко и Ирена Черневи. Значи, мъци, аз имам остра критика към тебе още като дойде и паркира. Каква е тази чичарска кола, която караш? Кво ми е на CHR-а? Тойота хибрид. Значи, Тойота хибрид са най-хубавите неща, които може да такова. Е, сега един приятел си поръча CHR, ще го чака половин година. Пах ти кака.
Това приятел е по-малко от мене. Това не е за хвоба. Значи, хора, ако искате да си взимате нова кола, замете си Toyota CHR. Харчи или малко, не си взимайте нова кола, защото колко струва колата ти нова? Ами аз като я взех беше 55, сега 65. След още 4 години ще е 20. Възможно е, обаче аз няма да съм с нея. Точно така, но колко пари ще си изгубил за този период от време, това е въпросът. Толкова, че ще съм карал чисто нова кола. И струва ли си? Ами да. Ма тя дори не бръмчи мъци. Дори не мога... Да, ма прави... прави сад електромотор нойсъс. Не, няма нищо сад, това са епик електромотор... Добре, какво правим са? Ще обсъждаме колата ми, вместо да гледаме... Да... Защото епизода започва с горубляне. А горубляне с какво е известно? С Toyota CHR. Не, с това, че всичките въртени, блъскани коли, които се продават в България, тръгват от горубляне. И какво общо има моите кола с това? Какво общо има CHR? 4 колела, вулан. Въртена, блъскана кола. И клет мотор. Ама колата ми няма и една година. Какво му е на мотор? Колко е твой мотор? Като кубатура ли? Да. 2000 кубика. Не знам какво значи, това се разбирам от коли. Твоята колко е като кубатура? Не знам. 1.8 е двигателя. А, така, ето 1.8, моят е 2.0. Но е 300 коне. О, не, моето е 120. Ма, като се замислиш, за какво си ти повече? В смисъл, аз мога да дигна 200, 190, мисля, че 200 не мога да дигна. Това ти е терминалната скорост, ле? Да, с толкова тръгвам. Ама, за какво ми е повече? В смисъл, аз като карам с 180, то ми е някакво гадно такова по магистралата, защото в центъра е супер. То ми е някакво гадно, то е прекалено. Супер със 180 в центъра. Аха, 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 аха. Това е ток, бате. Да. Знаеш как се движи ток? Път си не се е качвал на истинска кола, никакво потвърдено. Да, кажи ми, че си девствен, без да ми казваш, че си девствен. Карам ти от CHR, дали трябваше да кажа? Не, я преди, че си девствен на коли. Аз съм девствен на коли. Да, така. В смисъл, карал съм малко коли, ама CHR си е CHR. Ама ти си паралел. Искам си купиш Макларан. Няма да бъда, ако си купа. Да, така. Хора, ако искате да продължавам да съм паралел и да си купа, знаеш какво искам да си купа? Toyota Land Cruiser. Е, за това как ще ме ебаваш, като си взема Land Cruiser? В интерес на истината, никога няма да те ебавам, ако си купиш Land Cruiser, защото да ако смееш. Си купя голям джип някога, ще бъда Land Cruiser. Естествено, ако искате да си взема Land Cruiser, купувайте си Divzov. Така, горубляне. Една дума, 5-минутен разговор. Добре дошъл. Заедно с двете си деца, Яна и Боян, 42-годишният Здравко е зъботехник. Е кък, Здравко, 42-годишният е кък. Какво означава това? Кък ли? Да, виждам го по заглавията ти. И понякога ми коментират хората, инспирирани от тебе, инфлуенсър. Така. Какво означава човек да е кък? В буквалния смисъл на думата или в жаргонната употреба, която аз въвеждам самосиндикално в български език? Второто. Кък е мъж, който не демонстрира никаква мъжественост. Хюмне. Не, хюмне е пасивен педерас. Каква е разликата между двете? Ами, по принцип, буквалният превод на кък, термина кък, е съкратен от кукълд. Това е мъж, който такъв, гледа... Такъв, дето обича да гледа как жена му прави секс с други мъжи. Точно така. Ето това е, той всъщност де-факто е като неосъществен хомосексуалист. Той го гледа повече заради другите мъже. Не съм... влизал в такива дълбоки анализи, но ако това е първата ти асоциация, добре. Или другия вариант е просто да обича да го унижават и да е някакъв дето... Виж, аз не съда никого. Аз не съда никого, но в жаргонната реч наистина мъж, който не демонстрира мъжество е кък. А 4 години по-младата Ирена е собственик на малък фризьорски салон. Смаш урпас, Ирена. Не му жах да видя лицето. Чакай, сега ще видим. Еми тогава защо питаш сега? За да си психически подготвен. Както повечето семейства в своя 18-годишен брак, те са имали своите сходи и падения. Но един ден се случва нещо, което поставя на кръстопът съдбата на цялото семейство. На кръстопът съдбата, това се съдби на кръстопът. Точно така. Мислиш ли, че брата и сестрата се шлякат? 100%. Като Люк и Лея? 100%. Не го мислиш, защото си го гледал няколко пъти и знаеш, че не е така. Не, аз винаги си мисля такива работи. Ти нямаш никаква идея какво се случва в главата ми, маци. Нямам. И не искаш. Мога ти кажа, тази отива на тимбилдинг. Лелката. Тя вече е била на тимбилдинг. Точно така. И какво се случва на тимбилдинг? Аз мога по-бързо. Аз имам по-големи бърги. Въпросът не е да е бързо, въпросът е да е качествено. Това беше бързо и качествено, нали? Пълен ретар. Моля те, това е... Пускай. Искам да видя за тимбилдинга. Аз съм собственик на Toyota CHR. Как ще бъда пълен ретар? Нямам повече въпроси, господин прокурор. Ирена признава на съпруга си, че е преспала с друг мъж. Това ли е, което дойде да ми кажеш? Бах ти къка. Защо? Изглежда много мъж на място. Това ли бе? Какво искаш от мене, бе? Да, така, един мъж на място, сега трябва да фане, да бие с шамари, както повеля шарията, само с обратната страна на ръката. Това са турски шамари, нали? Цигански. Но според шарията, един мъж, при определени обстоятелства, може да упражнява
физическа саморазправа с жена си, но само с опъкото на ръката си. Що? С това повече боли? Или няма с това значение, по-малко боли? Не знам. Но така е описано. Това някаква религия ли е? Шариата е Светото писание на исляма, мъци. Това вече обяснява всичко. Не, излъгахте, не Светото писание. Светото писание естествено е Корана, свещения закон. Защо си посветен в това? Защото от малък изучавам теология, философия и всякакви такива неща. Представляват голям интерес за мен. И кефи ли ти исляма като религия? Суни и исляма ми харесва изключително много. По принцип шия и суни и исляма са много по-близки, да речем, от православното християнство и католическото християнство. Имат особени разминавания в авторитета и в начина, по който се разглежда авторитета на институцията, на различните служители на тази институция. На като църквата. Да, точно. Джумията. И съответно поповете и така нататък. На мюфтийството. Съответно, истинският ислям, който е, нали, фундаменталният ислям, така, не е ли много за биенето на жени? Не. Ислям е изключително мирна религия. Ма сигурен ли си? Абсолютно. Защото аз съм чувал, че фундаментално погледнато, нали, в преводи, които не са направени на български, на Корана, така нататък, исляма всъщност е за исламизирането на целия свят по насилствен начин. Не. Не си прав. Ама чакай малко! Дай да си говорим после за това, имаме съдби на кръстопът, ние говорим за исляма. И значи искам да знаеш, че исляма е изключително мирна и добронамерена религия. Кажи го на кулите близнаци, Пресли. А това е радикален ислям. Значи радикализация има в абсолютно всеки един аспект. Тия, които гласуват за копейката, са радикализирани. Ама тия, те не са взривили Народното събрание. Тия, които са правили кръстоносните походи, са били радикализирани. Тези, които са взривили кулите близнаци, са радикализирани. Съвсем друго време. В момента има ли радикализирани християни? Има да. Има да. Свидетелите на Йехова. Айде да. Ти знаеш, че Емили Стротинетката е от Свидетелите на Йехова. Някак си не съм изненадан. Жоро, това може да го посъбереш малко или не, абе ти си решаваш. Остави Жоро, има пълен карт бланш. Нищо няма да реши, Жоро. Или ме. Рол футич да дупка и това е кражба, колко може и това е. Какво трябва, молете? Нормални ли сте? Целият квартал ви чу. Въпреки че Ирена се разкаива за постъпката си, нищо не е в състояние да го умилостиви. Преди седмица бях на един семинар във Варна. Изпуших 6 кутии цигари! Смашър пас? Е, пас сега, жената... Е, аре бе! Ма жената е на... Не, кой подбира, маструбира? Гледаме по различен начин на нещата. Тя е близко до твоята възраст, не до моята. Аз карам CHR. Тоест е по-близо до твоята възраст? Не. Да. Бате, CHR е нова кола. Мъци, ти си на 25 години, аз съм на 20 и 120 месеца. Добре, а какво смашваш в госпожата? Дупка ли е злато, е? Ми, значи смачва и къка. Не съм казал нищо. Не знам, аз съм малко... Може си го делнем, ако искаш. Не, аз смятам се за подбиращ човек. Маструбиращ човек. Е, това също, да. И все още си търся лимонадо на шише. Нямам. Спри да търсиш. Хора, ако имате, изпращайте ми на адрес София, квартал... Аз го знам къде живее. Фак, той ме знае къде живее. Значи тръгвате към... Балканът пази своите тайни. Там срещнах Даниел. Не го познавах, но хапнахме, пинахме, повеселихме се и нещата се случиха. Стараха нещата. Остави да си изкажете. Много си кефиш на жената, че е правила секс, да, във Варна. Завиждам. Трябва да съм мъртъв, за да ме видиш в провинцията. А ти имаш къща във Варна, защо така говориш? Не, я използвам. Ага, под найем Airbnb-та. Да, давам я за 30 лева нощувката. Е, нанасям се. Къщата ми във Варна, ами... Ще ми направиш отстъпка за дългосрочен наем. Еми да. Разбрахме. Ти изкарваш пари, даже на тебе ще ти взема повече и ще ти дам отстъпка на това. Така правиме с рекламодатели. Не исках да го тая това в себе си, исках да призная на Здравко. Смятах, че ще се ядоса, ще му мине и някак си ще продължим напред, но нещата се влошиха много. Бе, жена ми обяснява, че е изневерила с някакъв, бе. Виж го колко е несигурен в себе си. Абе, той, ами как? Като ти изневери жена, ти в кода си сигурен? Че имаш голяма пишка, че можеш да правиш секс, че си добър съпруг, че можеш да готвиш, че тя ще си въз тебе? Не! Значи един човек, който е уверен в себе си, дори когато жена му изневери, го боли кура. Изглежда се едно го боли. Ма буквално, не се едно го боли, а се едно го боли. Да, в смисъл той някакво знае. Че той не е достатъчен за жена си. Той дълбоко, не се ебам, дълбоко в себе си съзнава своята вина. Това, че е непълноценен, не добър съпруг. И това го смущава. Защото ако той беше сигурен, че е пълноценен и добър съпруг, нямаше да му пука, че жена му е бала някой друг. Всички тези приказки са само за да ми замажеш погледа от това, че всъщност нямаш лимонадено шише и няма какво да ми предложиш. Мога да ти предложа сива гъска. Аз съм вегетарианец, но искам лимонадено шише.
От малките на дерби. Еми белуга. Това не е ли едно такова като нутрия? Като кит. Да, същото. Но за протокола съм ял нутрия. Онова е белка. Нутрия, това е едно с оранжеви зъби. Да, много вкусно. Аз искам да те питам така. За тия животни тука. Какво така. Мислиш, че е това? Лисица. Да е! Хора, нали осъзнавате, че чаете такова? Нали осъзнавате, че това е лисица? Защото като го показах на баба ми, тя вика, че било акула. Някой друг каза, че било делфин. И аз съм някакъв, стига бе, ние сме се постарали това да изглежда толкова готино. Това какво е? Лешояд. Хора, това, то наистина е лешояд. Естествено, то е. Фламинго било. Очевидно, че е лешояд, стига. Плъх било. Някой вика, че било. Тъжа ме, те също ли такова когнитивни? И последното. Това прилича на мечка. Това е мечка! Хора, вижте го! Това е една очевидна мечка. Да, така е. И то по най-очевидния начин. Баба ми вика, че било лъв. Да, колкото логото на Firefox е лисица. Логото на Firefox е лисица. А-а-а. И има тук един заек, дето то си очевидно, че е заек. Да. Да ми, това е, нямам какво повече да кажа. За тигана. Така, нека продължава. Какво виждаш на тази картинка, лисица? А, идеално ментално здраве. Дължите ми едно лимонад. Ти разбираш ли какво станало? Това изглежда като скетч от ала минут. Току-що минахме една минута. На този фон една минута. Яша бе, фончо! И почти 30 минути от записа. Така. Те хората не гледат този епизод. Те са го гледали с мене вече няколко пъти. Абе, ти дали не ми даде от най-гадното още? Защото тия ми изглеждат по-апетитни. Ето, защото е Йенефър на него, нали? Не знам. Вземи си, бе. Не, чай ще си изпия това. Дадох ти от това, защото това имам най-много. Ти лисицо такава. Просто искам да ги приключа, за да ги изхвърля. Прагматично решение. Те ми донесоха буквално 35 кг ошита. Не смятам, че имат проблем с това, че искам да ги разкарам при положение, че искам да ги изпия, не да ги изхвърли. Са 35 кг и вземат много кубици. Но ти си сам тук. Да, така е. Съжалявам. Да, ще ги пия до февруари. Смятах го. Сега да видим в комиците. Ми това е барма на дет си прави скетчи там. Не и вчера дойде един. Не си ли гледал комиците? Не знам, обаче тази бутилка вино с златния етикет. А, тази бутилка вино? Да, това е скъпа бутилка вино. Там има 10 бутилки вино. Е, няма значение, тази е мерлото. И е скъпа. Сигурно. Ма това какво значение има? Има. Пази я за гостите, не я пие всяка вечер, което означава, че не е особено богат. Та това дори не е неговата къща. Преспава с някакъв, идва и ми го съобщава тук и ми го сервира. Хвали ти. Очаква от мен. Хвали ти. Бесен съм, естествено. Бесен съм. Ирена е измъчвана от огризения. Но въпреки това 38-годишната жена смята, че да признае изневярата е било единственото правилно решение. Много ясно. Ето и ще е много по-мъж от него копала. Нищо такова. Кога е било добро решение да признаеш изневяра? Значи, мът си искам да ти кажа, че аз съм си признавал всичките изневери, а те не са 10 или 20. А са 5. Да. Добре, радвам се, ти си добър човек. И винаги, когато съм искрен, нещата са напълно окей. Сега, аз наистина предупреждавам винаги. Си сам в живота. Между другото е там, има една табелка от светещи диодни розови лампички. Това е неон. Пише... Не са диодни розови лампички, това е истински стъклен неон. Е би до смърт. Факто де. Да, да. Знаеш ли какво е това? Това е неонът, който се намира над стаичката, в която е беше проститутките в бардака в Cyberpunk. И първият път, когато играх Cyberpunk, го видях този надпис и бях, това трябва да ми е на стената. Толкова съм незапознат с това. Не съм играл Cyberpunk. Това е играта с Киану Ривз. Точно така. Той трябваше да играе Мадъра. Пращам този гарван с молба. Пращат ми гарван с молба. Гарван с молба. Да. И тача копа. Котто мацокаме. Вече се съмнявам, че постъпих правилно. Но колко време да крия рано или късно това нещо ще излезе наяве. Тук има много важна поука. Ма, ако искате хората в живота ви да се чувстват комфортно с това да ви казват истината, никога не ги наказвайте за това, че са ви казали истината. Дори да ви наранят, дори да ви разочароват, първата ви работа е да им кажете благодаря ти, че ми казваш истината. И после да ги сипеш. Не да ги сипеш, да прецениш рационално какво е правилното решение оттам нататък. Защото човек, който казва истината, е наясно, че действията му имат последици. Но е много важно ти да създадеш контекста на това, че си човек, който може да получава истината. Защото ако си човек, който наказва близките си за това, че му казват истината, просто ще спреш да получаваш истината. Те ще го лъжат постоянно. Точно така. Правилно. Да. Съгласен съм. Баща ми се побърка. И на мен не ми харесва, че майка ми изневери с някакъв нейн колега, ама той направо полудя
Явно човека много зле го приема. Предполагам, че за толкова години брак би трябвало да й прости, не знам. Много е кофти, спря да й говори. Много са кофти веждите на това момиче. Да, така. Не казвам нищо лошо. Много не, казвам. Констатирам. Мацката да. Очевидно няма... хигиенни навици. Лимонаден ушиче. Лимонаден ушиче. Ама на едната й вежда много по-високо, другата й вежда. Много по-малко, другата не й вежда... я виждаме от кръста надолу, може и да има лимонаден ушиче. Абе тя е като скалата. Виждал ли си скалата в Прайма му преди 20 години? Аз мисля, че скалата на всичките стероиди, на които е и на целият тестостерон, на който е, е в Прайма си в момента. Скалата е на факинг 50 години. Да. Това не е Прайм. О, ти не знаеш тестостероновата терапия какво прави. Ма не бе, не може да е на тестостеронова терапия, защото от това може да му опада косата и няма да изглежда добре. Тук в къща направо ще ни побърка с брат ми, не знам. Здравко е решил да накаже Ирена с мълчание. От сега нататък той решава да общува с жена си чрез бележки. Това е малко къкско. Да. Не, достойно. Не, аз съм го гледал този епизод, той е мега кък. Ама то за тебе май във всеки епизод има по някой кък. Еми... всеки твой епизод в YouTube се казва бета кък еди кво. Замисли се, за да бъде съдбата ти на кръстопът, нещо в живота ти трябва да е много ненаред. Тенденциозно, когато нещо в живота ти е много ненаред, причината за това може да бъде сведена до теб. Винаги. Много мъдро за този канал, наистина. Няма значение, така е. Но, то е така. Фундаментално съдби на кръстопът разглежда къкски истории. А що не се казва направо къкски истории? Съдби на къкова. И да използва децата като посредници. Ма нямам желание да говоря по-чест. Някакво да си кажем. То брак е изчерпан. Ако има нещо толкова важно, което да си кажем, ще си го напишем на бележка, ще кажем на децата те да предадат. А защо някой от вас просто не се изнесе като брак изчерпан? Мисля, че така е най-редно. Защото единственият, който може справедливо да изнесе някого, е съда. Който никога не се намесва с съдби на кръстопът. А, не е така. Не дей да дисреспектваш зиданката. Ма може всеки епизод завършва в апелативния или в градския. Да, знам. Даже този епизод, щом става въпрос за развод, най-вероятно ще завърши на съборна елегия. Някакво толкова си комуникираме. Каквото има да сме си казали, сме си го казали. Честно казано, аз не виждам никакъв смисъл повече в този брак. Обмислям развод, това е. А той обмисля. Да. Не иска да си говори повече с жена си, пращи бележки, този брак е изчерпан, ма... Но обмисля. Точно моите мисли, обмисля. Точно моите мисли. Той е такъв категоричен, ама на ушки. Като румънски град. Къв е румънския град? Наушким. Да, всички румънски градове са готини наушким. Мисля, че така се казва наушким. Не, имаш такива грандомански фасади, дето Чаушеско е гладувал хората. Чаушеско. Разкошни такива сгради, големи, светли и минаваш отзад и отзад е като. Не бе, наистина, абсолютно наистина. Възможно. Аз съм живял в Румъния и съм ги виждал тези работи. На 25 декември се навършват много години от обесването на Чаушеско. Не са го обесили, разстреляли са ги. Разстрелването на Чаушеско. Да. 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 Хора, да знаете, в смисъл в коледна кампания сме коледна тематика, но на 25-ти се навършват 30, може би. 33 години от смъртта на Чаушеско. Мисля, че 89-та или 90-та. Я чай да проверя. Жив и здрав да е. Това, което направила майка ми, е гадно. И разбирам, що баща ми се държи така. Но ми омръзна е повод като някакъв посредник. Кажи на майка си това, кажи на майка си онова. Кажи на майка си. Че сме се вайкали. Че ме... Не, а той ли правеше секс с сестра си? Не, това е епизод, дето го гледах вчера. Защото аз ги шипвам с сестра му. Момичето с различните вежди и момчето, което искаше да бъде момиче. Ти просто завиждаш за прическата му. Е, може би се намира лека нотка на завист у мен. Малко, да. Ама аз съм осъзнал, че това човек как изглежда не изгражда неговия дух. А какво изгражда неговия дух? Това да бъде мен. И това да не бъде кък. Да, и това да не бъде кък. Точно. В смисъл, бъди готин. Не бъди кък. Бъди чил. Не бъди кък. Бъди умен. Не бъди кък. Имай характер, бе. Не бъди кък. Ей, това колко е важно. Имай характер. Казвай си нещата. Не си ги премълчавай. Не бъди кък. Всичко се свежда до това в края. Да не бъдеш кък, точно така, елементарно. Мъчно ми, че децата са влечени в тази история. Здравко ги използва, говори с мен през тях. Не знам, нещата между нас не върват, бракът не върви, но не знам кой е виновен. Оу! С факта, че изневерих или той с факта, че е кък. Мъц, искам да те питам. Това е женско уражие нейното. Как се нарича посредник, който извършва съмнителна или незаконна дейност? Сводник. Не, термин е, конкретен термин. Фиксър. На български си говорим тук. Да. Фиксър. За пръв път чувам за тази дума. Аз знаеш ли колко фиксъри в България познавам? Колко? Доста фиксъри. Не съм обърнал внимание. Докато преси търси да ми покаже фиксър, ето виж. Кажете какъв контент искате да качваме в страни от реакциите. OnlyFans. Да пробвам. Трябва вече. Може да реагираме на порно. Person who makes a rage for other people, especially of... Illicit. Illicit.
Незаконен. Divious Kind. Divious. Бе, седа, бе. Това е фиксър, добре. Да, това е фиксър. И какво общо имаше това за същото? Че малкия, малкия го ползват като фиксър. Ма това не е незаконна дейност. Абсолютно незаконна е. Два мъже не ни да комуникират помежду си. Експлоатирайки малолетен. Това е малко незаконно вече. Дали аз с факта, че признах грешката си или той с неговото поведение? Как да простя такова нещо? Това нещо простава ли се? Па посочете ми един, който е простил. Изневяра. Прощава ли се? Не. Аз съм. Не съм, не съм и изневерявали или ако са, не съм разбирал, но по-скоро мисля, че не съм изневерявали. Не знам дали бих простил. Верно. Мхм. Защо? Ако тя ти изневери или ако ти изневериш, то значи връзката ви е изчерпана. Не е задължително. И по-добре може да ти се е бал. Не бе, така е. Ама ако ти се е бал някой друг и ти си го направил това нещо, значи в сексуален план връзката ти е изчерпана, което означава, че е въпрос на време да си проличи, че е изчерпана, защото тя вече е изчерпана, във всякакъв план. Така че по-добре отрано да си приключат нещата, ако ти изневеряваш, да спреш да унижаваш човека до тебе, да го правиш на маймуна, защото на него едва ли ще му е приятно, едва ли на човек му е приятно да му изневеряват и просто да се разделят двамата човека на време. Но ако се уговорите, предварително. Ако се уговорите, не. И в такъв случай, контраргумента на това, което ти каза, автоматично е. Ако сексуално една връзка се изчерпи, значи тя приключва задължително. Не е така. Това каза. Ма, обаче, не, значи обаче... на нашите години може би е така. Иначе ако си на годините на баба ми и дядо ми, примерно... Ти си на 25 години. Да. Хората на 25 години имат семейства, имат деца. Не бе, така къде, е. Къде отидам? Така е, така е. В крайна сметка, ако държиш на човека до тебе, ако искаш да градиш бъдеще с него, ако виждаш бъдещето си с него, то струва ли си да се ограничавате до такава степен, до която може би в някакъв момент неизбежното ще се случи и то, това ще доведе до края на всичко. Точно това е. Но ако се случи на толкова ранен етап, нали, преди да имате деца, семейство, така нататък, ако ще изневеряваш на приятелката ти след 2-3 годишна връзка, представи си какво ще стане, като станете на 40 години и имате 20 годишна връзка. Ама, ти няма да искаш повече да погледнеш този човек. Ма не е задължително, бе, напротив, това ти казвам, че всичко е въпрос на преговори. Значи просто ще бъдете съквартиранти. Не е задължително, вие може да продължавате да се ебете. Нищо никъде не е казано, че ако ебете други хора, трябва да наебете един друг. Изобщо не съм толкова гъвкав, може би, че да разбирам този метод на уговаряне. Според мен е въпрос на приоритети. Според мен хората много бъркат. Хората се обвързват, за да получават неща, които могат да получат така е. И без връзка. Така е. И технически нещата, които оправдават това да бъдеш във връзка, са много по-високо в списъка с приоритети от това кого е беше. Сложна работа, ма дай сложна, да реагираме. Да. Давай. Който е простил такова нещо? Един, дори един, наистина. Не искам заради една грешка да губя семейството си. Еми, не би тога, защото те нямат оговорка. Виждаш ли до какво води? Тя да прави секс, ако иска, ма можеше да си премълчи. И ако е сигурна, че няма да се случва пак, а тя едва ли е сигурна, щом веднъж се е случило, но ако мисли, че няма да се случва пак, просто си го премълчи и всичко си е наред. Сигурно мъжът е правил същото. Това като има такива тайни, вече нищо не е наред. Това е въпроса. Много по-лошо е според мен да има тайни, някакви укривания и огризения и работи, отколкото хората са ясни един пред друг. То всеки си има тайни. Става въпрос тайни, които касаят и двамата. Някой си поръча Дивзов. Е, бах ти паралията! Ще се боря и ще направя каквото трябва. Няколко дни след признанието си, Ирена отново се опитва да говори с Здравко. Тя го чака пред работното му място с надеждата, че един директен разговор може да оправи нещата между тях. Работното му място изглеждаше ужасно. Е, той е заболекар. Е, какво? Живее в Горубляне, не в Симеоново. Ма стига да е сега заболекар, може поне смисъл това, че ще ги боли хората, но означава, че трябва задължително да ти изглежда гадно работното място. Вчера ходих на избелване на зъбите. Знаеш какво стана? Аз затова закъснях с 15 минути, защото съм въвел не твоя адрес, а адреса на където вчера ходих на избелване на зъби. Не се ли усъмниш в някакъв момент? Да, когато почти бях там вече. Здравко! Ти така, човек? Ехо, добър вечер! Здравко! Здравей! Здрасти, как си? Кой е това, бе? Тапкача. Ама нейния или неговия? Това е отворено за интерпретация. И това е, Маро. Оставам ти ги нещата, ти си ги знаеш. Здравко! Това е, утре до 6 часа. Здрасти, какво става, човек? Няма ли говори с жена ти? Чак после разбрах за какво става въпрос, защо Здравко толкова е сърди. Шо така? Абе, този човек ми е познат от някъде. Не свири ли в кукубенд? Бъркаш го.
Онова е годжи. Айде, не, гъмзата малко ми прилича. А, гъмзата. Абе, тази здравка зажда така прави. Изнавярата е гадна работа. Те са големи хора, трябва сега пак да се разберат по някакъв начин. Имат къща, две деца. Не са много големи хора така, като гледам, особено Здравко къка. Не знам, това е луда работа за мене. И това! Окей, аз мислех, че заключи в гардероба тоя. А, ще ти се, да. Като Павел Колев и Ицака. Да поговорим сериозно. Да разбираш за купона Бистра. Ще е много яко. Бистра! Това е квартал на София ли или някаква жена? Ще да кажа някаква путка, ма си вика, значи, няма. Квартал Бистрица няма. Село Бистрица има. Ето това е. София, да. Има и улица. Има, да. Има ли? Има, да. Налучквах. Сигурно има. Има, да, разбира се. Сега да. Разбирам, че има. Но Бистра е очевидно някаква лесна жена. Защо? О, лесна. Ами, защото никоя себеуважаваща се жена няма да започне да загражда някакъв рандом заболекар, след като жена му е изневерила. Това е много конкретна ситуация. Но е така с пулка. Има едни такива привидно елементарни ситуации в живота, от които можеш да научиш много за хората. Сега ще кажеш някаква такава и видеото ще на 2 часа. Не, няма, няма. Добре. Трябваше да не излагаш пред колеги. Чао! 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 Трябваше ли? Кажи ми, трябваше ли това? Ела, чакай, спри. С колата съм, ще закарам. Здравко. Моля те, не идвай на работното място да ми излагаш поне тука. Той нали е зъботехник? Аз да. Мислих, че има собствен бизнес. Това не, е клиника. Това е поликлиника. Да бе, затова ти казах, че живее в Грубляна, не в Симеоново. По принцип беден заболекар няма. Но има много богати заболекари. Ужасно богати заболекари. Би трябвало да има. Точно така, да. Знаеш колко струва едно избелване на зъби? Нямам идея. Не бих си избелил зъбите никога. Скъпо, ма боли. 400 лева? Да, но верно? В Грабо има... съмнителни ваучери за съмнителни места, с съмнителни практики. Не, наистина е много съмнително. Мене заболекар ми каза, че това е съмнителна практика, защото едно избелване на зъби, като ти го намалят от 400 на 150 лева, това е някаква еплата цена. Ти намалят е майла с още 60%. Да, освен това той казва, че един нормален кит за избелване на зъби, който е в смисъл хубав кит за избелване на зъби, по принцип струва 100 и нещо лева. И боли? Нормален. А като отидеш някъде, къде ти ги избелват за 150 лева, ти представи си какъв взимат те. Нямам идея, не искам да знам. Ма много боли. Верно боли. И ръце, тези си мрази. На два олина бях вчера. Един преди, един след това. Когато друга прегръщах... И пак много ме боля. Има си метро, ще се прибира с него. Така че, кович. Само за контекст, мразим Слави Трифонов, знаеш. Що? Защото да разпърде правителството. Не, бе, в творчески план. Не, не, не можем да го слушаме вече. Ти пееш Слави доста днеска. Ти започна. Не помня с каква песна, но ти започна още преди да снимаме. Не е вярно. В момента ме компрометираш, това е абсолютна лъжа. Клеветиш ме пред хората. Чувал ли си една негова много готина песен? Дет може би ми е топ песента на тази година, тя е нова. Аз съм този, който влиза, без да чука, без да пита. Не, не съм я чувал. Много готина. Особено ако е нова, няма как да съм я чувал. Аз съм, ще я пусна. Не, няма. Тя е на Куко Бенд, не е на Слави. Аз ли да мисля? Аз проблем нямам. Нито сериозен, нито несериозен. Добре, хайде, да аз ще закарам, ще поговорим. Моля те. Здравко, престани, ще ходя да го гоня ли? Да го духа какъва? Виж как ще ти стане гласа, ако продължаваш да пушиш това. Аз да ходя да го гоня ли? Жената има много цигарен глас. Контраут. Какво? Контраут. Не разбирам какво значи. Работила е в Кремиковци. Да, възможно. От една седмица се опитвам да говоря с него и нищо. Почва да ми писва. Не знам какво да предприема с него. Ма какво си мисли тая, че като търчи след мен ще оправи нещата ли? Я си мислил, като си ли лягал с Соня. Въобще няма да го простя това. Няма да го простя. Два дни по-късно. Видя ли го как стрем? Не го видя. Не гледаш го, и видя го. Няма да го простя. Няма да го простя. Но, като кокона. Това ли има къщата? Да. Не изглежда лошо. Да бе, въобще не изглежда лошо, но ето Горубляне, е Симеоново. Ма какво лошо има на Горубляне? Какво лошо има на Горубляне? Ти някога опитвал ли си се да влезеш в Горубляне? Човек, знаеш ли какви задръсвания стават? Не. Аз съм с CHR, което е хибрид, а хибридите имат право да летат на другите коли. Знаеш ли какво хубаво има в Горубляне обаче? Какво? Окото. На бок? Окото. Като пораснеш ще разбереш. Окото на вечното Цукуйоми. Не точно. Знаеш ли как е на японски Infinite Цукуйоми? Цукиноми. Не, не е така. Така е? Цукиноми. Не, ето, да, не бе.
Да бе, Цукиномия. Абе как? Чакай бе, аз не беше така бе. То, това беше план лунно око май Цукиноме. Имаше а, нещо... А, може и да си прав. А, ама безкрайното Цукуйоми беше нещо друго май. Ти можеш да провериш. Мързиме. А, значи добре, да добре, мързи ай, да ай, показваш какво е кък. Ама за безкрайното Цукуйоми те мързи. А то безкрайното Цукуйоми на практика е лимбо. Това е първия кръг на ада. Муген Цукуйоми. А, да! Да. Муген Цукуйоми. Да, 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 това беше. Цукиноме е, план, точно това. Проект Лунно око. Точно така, ей, точно ей, така. Не гледаш много Наруто. Да, между другото. Нямаш Наруто мърч като мене. Нямам, не. Защото не сме ти подарили. Ами, айде да. Ирена все още храни надежди, че сръдните на Здравко са временни и отношенията им могат да се оправят. Днес, след работа обаче, тя разбира, че нещата са повече от сериозни. А, пива добър повече вечер. Здраво, добър вечер. Здравко. Вие сигурно са съпругата. Любо, да, приятно ми е. Това е новият ти мъж? Това е новия собственик на къщата. Тя е... Не ми изглежда като нов собственик на къщата. Изглежда ми като стар собственик на къщата. Защото е стар. Но изглежда като човек, който притежава лимонаден и шишета. Напомня ми на тебе. Абе, дали в моето Мугенцу Куюми ще е пълно с лимонаден и шишета навсякъде. Това за тия от вас, не, които не знаят какво това е рай. А, твоето индивидуално. Моето е тебе те вкарат. Да бе? Да, във всякакви форми. Но нали знаеш, мъци, всичко е дилдо, ако си достатъчно смел. Това не е точно безкрайно Цукуйоми. Рай. Не, илюзионен рай е безкрайното Цукуйоми. Точно така, генджуцу. А значи генджуцу на японски означава реалност и илюзия едновременно, точно което така са две различни неща, противоположни. И знаеш ли кой е измислил генджуцуто? В Наруто или... В Наруто. Кой? Хагаромо. Мъдреца на шесте пътя. Същият. Нямам спомен това да се е случвало. Напротив. Не бе, то може да се е случило, аз нямам спомен. Сигурно си гледал филерите. О, да. Как можеш да гледаш филерите? Човек, филерите в Наруто са изключително важни. И не само филерите, хидените и шиндените съм чел. Четеш книги? Подарявал ли съм ти моите книги? Немат си. Ще ти подаря. Само без тиктокология. Стига да. Имам военен роман. Военен роман. Верно. Прати ми го. Е, това по-обявата. Е, троянски мебели, здрави, да, стабилни. Ами, щом от онова време са издържали. Да. Това са единствените, които не са изгоряли. Единственото нещо хубаво от Троян. Това са... Не бе, брат, какъв Троян? Това е Троя. Ама не тройски, той каза Троян. Агамемнон, няма такава дума, тройски, те са троянски. Агамемнон се опитвал да изгори този шкаф. Опитал се, да. Обаче, там е седяла на цар Приям плазмата. Всичко си е бало майката, искам само да ти кажа там. Много е тежко положението. Знам. Да. Гледал съм филма. Не съм чел Илиада, съжалявам. Хектор! но съм гледал, да. Хектор, Ахил! Това е като Хаширама Амадара. Да, да, и да, да, да. Косаски е... Кой е най-силният Хокаге на всички времена? Как ранкваш Хокагетата от най-силно до най-слабо? Е, не, Наруто е най-силният Хокаге. Съгласен съм. Ма на моя персонал фейворит и като герой от Наруто винаги е бил Хаширама. Верно. Да, много харесвам Хаширама. Аз много харесвам. Но големия спор. Кой е третия най-силен Хокаге? Всички сме съгласни, че Наруто и Хаширама са най-силните Хокаге. Кой е на трето място? Фак. Ми трябва да е Тобирама. Аз обаче наистина смятам, че е Минато. Минато ма е по-добър от Тобирама. Да, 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 си мисля. Минато мисля, че е по-добър. Аз се чудех дали не е Хирузен. Не, в никакъв случай. Ама защото твърда, че ние не сме, никога не сме, да, виждали не сме Хирузен в прайма му. Няма никакво значение това. Това обява. Момент, пречиш ми. Момент, разговарям. За човека Ирена. За къщата. Аз отдавна търся къща в този квартал. Uh-huh. И да, повече обзаведена. Че за каква това е горубляне? Така горубляне, да, да. Ужас, ужас, това е горубляне. Никой не обича горубляне. Трябва да съм мъртъв, за да ме видиш горубляне. Освен ако не си в окото. Нашата къща ли става въпрос? Ирена, много те моля. Каминът. Здравко, за нашата къща ли става въпрос? Питам. За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги. Той един е много прост. Разполага с лични телефони. О, Андроид. Ау, ау! Проза моята къща, нали, сте ако обичаш. Да, аз съм съпругата. Не, аз съм майка му. Дърт изкофял кретен. Вие не знаете ли, че къщата се продава? Не знам, че къщата се продава. Обаче забеляваш, че ние до последно няма да разбереме и поне до сега не знаеме, чия собственост е къщата. Очевидно е придобита по време на брака. Защото... Ами тогава как може той да продава самосиндикално? Естествено, че не може. Това е кощунствено действие. Това е престъпление. Точно неловка ситуация попаднах. Мъжът пуснал обява. Жената, съпругата му не знае, че се продава. Друг път не съм попаднал на такова нещо. Явно трябва да си оправят някакъв проблем между тях. И как се усмихна накрая? Видя ли? Да, да, да. Трябва да си оправят проблем, ако не аз ще ги оправя. Защото знае, нали, че тая като разкара мъжа си се да препише имота на нея и той загради съпругата, ще вземе без пари. Не мисля, че е направил такава асоциация още в началото. А защо тогава моят мозък бе не направи тази асоциация? Е, ти си различен от този дедо. Ти имаш коса. И си по-млад. Но той има по-хубав мустак. Е.
Не знам. В един по-добър свят ти ще имаш по-хубав мустак. Аз си имам много хубав мустак, пикнил. Соча към Infinity Tsukuyomi-то на екрана. Какво правиш, Бирена? Какво правя? Какво се случва, бе? Какво правя? Аз ли какво правя? Тук-що ми изгони клиента. Ти не разсъртиш. Сигурен клиент имаш човек, за такъв. Не, ти не мислиш. Аз не мисля, бе, жена. Ти помисли ли за децата ни? Ти помисли ли за децата ни? Тя се едно гледам промо в кетча. Ти не мислиш, не, ти не мислиш, не, ти не мислиш, не, ти не... Не, аз ще те смажа. Копале, седи гледай как продават тая къща. Отиват на квартира за година и половина. Взимат 7 имота един до друг в един и същи вход на АК-14 за тая къща и са напред. Защото след това удря инфлацията и бум. Но как ще знаеш кога ще удари и кога не? Винаги знаеш, че ще удари инфлация. В някакъв момент. Ти винаги знаеш, че света ще свърши в някакъв момент. Няма значение, това няма да го доживееш. Инфлацията при всяко положение ще я доживееш. Не знам. Никой не знае. Не, да не ме уведомиш за това нещо. Къде ще уведомявам? Аз съм собственик на къщата. Ти уведоми ли ме, когато тръгна да спиша с тоя? Окей, добре. Значи той продава къщата без да й каже, защото тя спала с някакъв друг. Двете неща са толкова далече и различни. Това е логиката на един кък. Аз изнасям. Ти си изнасяш. Не, няма да стане. Няма да стане ли? Не, това няма да тогава, се случи. Тогава ще си потърпиш, ще си изтърпиш последствията. Ти заплашваш ли ме? Аз те заплашвам, да. Ти заплашваш ли ме? Мене ме заплашваш. Тебе те заплашвам и ще видиш като. То, нали не говореше на тази? Ама те само си повтарят едни и същи неща. Ще си изтърпиш последствията, ще си изтърпя последствията, ти заплаши ме, аз те заплашвам, ти мене ме заплашваш, аз тебе те заплашвам. И тези хора имат къща. Ти защо нямаш къща? Тя е наследствена, бе. Не вярвам. Новичка, наследствена къща изглежда по един начин. Логиката е следната. Тези имат деца, които са големи деца. Те са купили. Не, не, не. Което означава, че те на 38 и на 42 години са били младо семейство. Което означава, че няма как да са някой от тях да е придобил къщата извън брака, освен ако, примерно, баща му не му я купя. А сигурно така се е случило. Не вярвам. Какво ти? Не, какво ще няма се да стане така. Окей, не сме свършили. Това ще продължи. Аз мисля, че тя е свършила. Не. Във Варна, да. Във Варна. Ама не мога да си представя, че този човек с такова ментално здраве. Лошо, може да си купи къща. Не е дорасъл за това. Напротив, точно това е въпросът, че дори той може. Ти защо не можеш? Драги зрителю, не ти мъци. Драги зрителю. Не бе, аз не мога да си купа така къща. Абе, не мога да си купиш. Естествено, че можеш. Ти просто не знаеш колко е ефтино. Браво. Това ще продължи. Афектиране, поудяла е, къщата ще продава. Да, знам, че сгреших, но надявам се това да не разруши дома ми и семейството. Както се казва, too late to apologize. Това ми е познато от някакъв. И не искам да приключваме така, просто не искам. Между мен и жена всичко приключи. То е ясно. Тя си има друг, аз ще си намеря друга. Няма си. Това е било еднократно. Чакай. Чакам. Не знаем какво ще стане. Аз трябва да продължа живота си напред, естествено. Не мога да оставя просто нещата така. Продавам къщата и това е. Кражба, колко може и това е. Ама той продава къщата и се надъха. Надъха се, да. Сега вече някакъв трябва да си намери друга жена. Това е. Да, той го приема, все едно задължително трябва да го направи. Не че му се спи с жени. Естествено. Не е това. То за престиж за егото. Къщата наистина е обща, но аз това решение съм го взел. Чули ли какво каза? Къщата наистина е обща, но аз това решение съм го взел. Двата му стейтмента се бият. Еми да. Не виждам смисъл тя да си на ти. Това звучи като мадъра, който иска да спаси света, но едновременно с това убива хора за забавление. Това е много, много интересно. Между другото, това е дискусия, която преди два дена водих. Защо мадъра е лош? Човека си беше гъс по душа. Ама айде след малко ще да. Само 3 дни по-късно конфликтът придобива драматични размери. След като удря на камък с продажбата на къщата, нараненият съпруг решава да натрие носа на жена си по друг начин. Какво правиш, бе, човек? Осъзнай се, бе! Искаш да кажеш, че доса са спали на едно легло. Това май е на следващия ден. Не. Да, доса са спали на едно легло. Ма къде да спат иначе? На дивана. Ако можеше дивана да говори. Здравко, чакай малко, бе. Какво ти искаш? Не пускай. Чакай малко. Няма какво ми става. Това е моята спалня вечер. Нямаш работа повече тук. Ирена е съкрушена от постъпката на своя съпруг, но в кухнята 38-годишната жена се натъква на една още по-неприятна изненада. Интересното е, че те живеят в някакъв американски лофт. Mm-hmm. Всичко е на едно. Аз така харесвам. Трудно се отоплява, май. Не знам, между другото. Не бе, защото са погледни, това са 70 квадрата, едно помещение. Имах едно гадже, на която стаята и беше
120 квадрата. Това го бях казал наскоро на един стрим и хората мислеха, че съм се объркал. Аз не съм се объркал. Стата и наистина беше 120 квадрата, беше с много високи тавани, тя играеше с клош и караше скейтборд. Това е 400 на апартамент. Не, беше голяма къща и последния етаж, цялата мансарда и беше стаята, да. Това е... Добре, как се отоплява такова нещо? Само с подово. Подовото е добър вариант. И подовото е доста евтино на фона на, на ток, примерно. Доста евтино, ама 120 квадрата на целия пот ти... Значи имат си схемата и аз това се опитвам да го обясня на много хора. Винаги като си търсите нещо под найем, примерно да си вземете или да купите, искате тец, искате да има парно. Защото парното е най-евтиният начин да се отоплявате. Mm-hmm. И за лятото най-евтиният климатик. Това сам... е най-евтиният климатик? Това е най-евтиният климатик. Дано не падне на главата. Няма да падне. Добре. График за ползване на къщата. Така, ние не виждаме 144 хубаво, но има Владо следобед. Здравко, бе. Засета. Здравко и Валя ли? Кво е Валя и Мора? Кво е това за Бога? Искам да си пуша, бе. Кво е това, бе? Кво е това? Ние да не сме в лудницата. График за къщата, хол, кухня, спалния. Кво се случва тук? Той е поудял. Опа! Опа! Курвата дойде! Кво толкова те прави щастлив в това, че той си е намерил приятелка? Има драма! The plot thickens! А, то сега нямаше, до сега нямаше драма седна. Здравко! Здравира! Какво пак? Какво става тук? Мъци, как би коментирал тези цици? Големички са. Да, добре, са смашър пас. Е, циците или нея? Не. Жената, не бе, възрастна е жената. В смисъл, ако някоя ще бъде милвка, то трябва да бъде наистина много, много, много добра милвка. Трябва това да е родила на 18. Ами не, това са симпатични жени, ама някак си не... Те са лелички. Те наистина си страйкват на лелички. Това е много сексапилната учителка, чакай която... Чакай сега, мъци. Ще минеш, ама ако си много-много-много заболял. Ти... Аз просто не съм, съжалявам. Никой не си е бал пропър лелка. Опасявам се, че не. Ти не знаеш какво изпускаш. Може да разбера някой ден. Препоръчвам ти го. Ма наистина, лелка... Човек. Лелка. Човек. Те... Значи съвсем спокойно мога да се пускаш до набор 7-5. Майка ми и баща ми са набор 7-2. Това прави набор 7-5 на 47 години. Да? Знаеш ли какви запазени милфари има на по 45 години? Не съм гледал за нещо такова. Човек. Какво става тук? Всичко наред. Каква е тази жена в тази жена? Каква е тази жена? Ти не си ли обяснил коя съм? Но може би в даден момент Павлина ще стане набор 7, смисъл ще стане на 47 години, така че тогава може би ще разбера, ако сме още заедно и правим секс. Това звучи оминъс. Но не мога да си представя как ще бъда на 50 години и ще си падам по 50 годишни жени. Да, истина. Просто няма как да стане. Не мога да си го представя. Пресни 18-ки до гроб и това е. Ама трябва много пари да имаш. Ама тъпото е, че пресните 18-ки, както ти ги наричаш, харесват хора, които не са на 50 години. Всъщност, много от пресните 18-ки харесват финансово красиви мъже. Преди съм чувал, че жените, които са, нали, курви, те търсят само парите, някакви дебелаци в богатите, па някакви търсят да... Ти ли имаш такова? Какво? Пък някакви други търсят някакво ебати якото тяло с плочки, с не знам си какво високи. Имам чувството, че сегашните леки жени вече биха правили секс с всеки, който просто има хубаво лице. Оттам нататък, дали ще се държи с тях с едно са буклуци, дали е нисък, дали е да си дебел пречи на хубавото ти лице, почваш да подпухваш, па дали си някакъв супер слабичък, без значение. Имаш и хубаво лице, ти си техния човек. Сега ако си 1,40 хубавото мъци, ти лице, няма знаеш да... Знаеш ли колко пресни 18-ки са ми казвали, че харесват дебели мъже? Не бе, има... Има за всеки влак път. Не, разбирам, обаче супер бейсик леката жена, даже няма да я нарека курва, защото ти... Ма не бе, в този епизод искам, ти си вулгарния, но супер леката жена просто време гледа едно лице. Не, не я интересува дали този човек ще бъде много слабичък. Дори не гледа лице, всяка жена гледа различно нещо. По същия начин, по който всеки мъж гледа различно нещо. Не, то не е всяка е жена. Важно. Говоря за леките жени, иначе има такива, които не търсят само секса, наистина. Всяка жена иска да прави секс, но има такива, не, които... Не, всяка жена. Да, да, но... Най-добрата ми приятелка, например, шата от за Никол. Никол, защо не обичаш да прави секс? И аз това се опитвам да разбера от много време. Не, ние затова сме приятели. Няма да ти обяснявам, ни обръщай внимание. Не си ли Здравко, как приятел? Можеш да го допуснеш сам? Моля те, Здравко! Хайде да се качва. Здравко, помисли! Веднага е фана за гъза. Не ме пипай! Това е най-лесната тройка. Здравко, защо е такъв? Каква е най-лесната тройка? Не ми изглежда лесно. Заради него, между другото. Да. Но не ме пипай, е мой лав, ти чува ли си, го имам такъв мърч. Това е много готин този мърч. Може да си го вземете от Кунданс за коледен подарък до края на годината. А? А? Долу в описанието първият. Бахте рекламното видео. А ето тук може направо да го видите, защото имаме... Някакво ми се обяснява за бистра, някакво ми нервничи и да ми крещи.
Ако не й допада, ако не й харесва нещо, си взима багажа и си тръгва. След безсънната нощ, прекарана на дивана в хола, Ирена няма достъп не само до спалнята, но и до банята си. Та къща и на двамата, нали? Да. Е, чай малко сега, защото той трябва да диктува правилата, защото той трябва да казва какво трябва да се прави и да не се. Защото е къка. Това означава, че не е алфа мъжа, е бета кък. Точно така. Нали? И да. Тя по абсолютно никакъв начин, тъй като изпитва вина в себе си, не му се противопоставя. Значи тя е двоен кък. Точно така. Тя е гама кък. Да. Здравко, излизай! Ирена, се престани да блъскаш. Здравко, един час и вече в тая туалетна. Она, моли да ви уя. Нова поръчка. А, тиктокология. Абе, поръчвайте Дивзов, бе, хора. Тиктокология. Дивзов. Дивзов е пет пъти по-ефтино от тиктокология. Ма си разкарай го този телефон, взимам ти го. Нема го вече, чай ма, да не... Ма това да се следа поръчките, ца Коледа. Ирена, остави ме на мира и престани да блъскаш. Моля те. Мамо, поспи още половин час, пак ли се караш пощава? Един час е вече вътре. Ти пробереш си графа, може да не е твой ред. Ама малкият много бързо влиза... Малкият го боли кур. Правилата, да. Малкият го боли кур. Какъв график, какви щуроти, бе? Здравко, хайде, закъсняш за работа! Да, пъскаш тая врата. Мамо, ти не знаеш ли? Какво да знам? Той се взе отпускам. Ама това малко изглежда се едно на страната на баща си. Много ясно. Мъжка солидарност. Как възпитава? Как възпитава? Е, как възпитава? Да. Не как, смисъл как. Как на село така вика. Как възпитава? Е, как така? Как възпитава? Точно. Ай, отпуска! Сега ли намери да си взимаш отпуска? Две години и въобще не се сети. Добре, аз къде да отида до туалетната? Съседката. Иди от съседите. Откъде знаеш, бе? Не знаех, предположих. Отида при съседката, Манева, знаеш ли какво ще направи на вратата? Мара, отваря вратата, Мара, Марава се, разбия вратата, Марава, отваря вратата, чуваш ли какво ти говоря, Марава се? Точно тук. Е, едва ли ще скоро. Какво? Кия? Сигурно е с бистра вътре. Браво. Нашите напълно са откачили. Просто постоянно се карат помежду си. Сега нямаме никакво спокойствие. За? Стига бе, мъци бе. Много хъбовицата си прекарал време. Нищо такова. Току-що беше разкрит. Прекарал съм много време с Андев и Стел. Тия хора говорят само за секс. Ирена е принудена да отиде при съседите, за да използва туалетната. Тя никога не си е представила, че може да изпадне в подобна унизителна ситуация. А, Иренче, ето, това е наследствена къща, виждате ли? Какво наследствена? Та баба ли мислиш, че е наследила? Най-вероятно. От кого? От войната. Стефан Стамбулов. Иренче, моля те да ползвам туалетната. Какво става? Някакви проблеми? Нещо. Аз е с два. Много често, когато трябва да питам нещо моето семейство в по-широк кръг, аз не искам да ги питам, защото не мога примерно да питам къде е гаечния ключ и някой да ми каже там е гаечния ключ. Точно ще се почне. За какво ти трябва? Какво ще правиш с него? Ма не ти трябва това, трябва ти еди какво си. Затова не комуникираш с тях. Затова си имаш свой гаечен ключ, свой динамометричен ключ. Да, свой ангренажен ремонт, свой глушлайф. Ама не, комуникирам си, но просто в някакви ситуации, в които мене ми трябва бърз отговор, за да отида да си свърша работата, се започва, ама за какво ти е, ама какво ще правиш с него? Ама няма да ти се обяснявам, задах конкретен въпрос, търся конкретен отговор пронто. Еми, за какво ти е? И е така да се почва, но и аз, мене не ми се иска да питам, наистина. Здравко се заключило, не знам, бързам, закъснявам за работа. Ами, заповядай, знаеш къде е туалетната? Не е от мене това. И не е от Жоро, да знаете хора, това не го е слагал Жоро. Но в това от БГ сериали, човек, този канал съм го е натемосал отдавна. Що? Защото кътва клиповете. Аз така или иначе го правя. Той го прави вместо мене, благодаря БГ сериали, благодаря ви. А защо се държат така за ръце, все едно нещо супер съкровено се случва, все едно ще призовава демони. Защото знае къде е Кенефа. Трябва да ползвам туалетната. Да, ето ползвай туалетната, ма какво е станало? Ето, ма какво е станало? Абе, пусни жената да ползва туалетната, да той се пише. Малко, бе. Ма какво се ключ ще знае? Ма бабо, после ще ключ. Благодаря. Благодаря. Какво става с тия хора? Е, сега веднага на интервюто идва. Жоро Игнатов я чака отвънка. Трябва да взема да поразпитам аз, да видя нещо. Трябва да види, трябва да знае. Пука, бе, какво е интересува? Няма как. Ме какво е интересува? Знаеш, че аз в душата си също съм клюкарка. В смисъл и на мен ми е интересно какво се случва с някакви хора. Ама няма да тръгна да се интересувам, това може би ми прави не клюкарка. Да, и мене ме боли кур за другите хора. Ма не бе, не интересно ми е какво се случва с другите хора, обаче ако някой ми каже, ще ми бъде интересно. Ама няма да тръгна да се интересувам, да разпитвам, па после да казвам на други хора тази информация. В смисъл, ако е нещо пикантно, ще кажа на приятелката ми, ще кажа на някой нали, много близък. Ама няма да тръгна да го обсъждам с мои приятели и други клюкари и те да тръгнат да го обсъждат с някой друг. И не мога да разбера защо.
защо на хората това има толкова... Затова чат е важно да имате хубави, шарени, пълни животи с емоции, за да не се интересувате, за да не ви се налага да се интересувате от драмите на другите. Ама в даден момент живота ти вече не е толкова шарен. Ставаш си български пенсионер. Да. Доналд Тръмп на колко години? Байден на колко години? Путин на колко години? Доста над 70 са всички, само това ще ти кажа. Ма ти ми даваш примери с световни лидери. Добре, Грег Попович, знаеш ли кой? Не. Хелмут Марко, знаеш ли кой? Симеон Санско-Бурготски знам кой. Ето ти пример. Но и той е световен лидер. Дай ти световни лидери, защото. Да, световен лидер. Си мусаката. Световен лидер. Еса. Абе, виж, да, той си аристокрация, синя кръв. Еми да, ама това пак не го прави. Ти знаеш ли този човек как се казва? Той се казва Симеон фон Саксен-Кобург-Кунд-Гота. Да, знам. Но на български Симон Сакскобургготски. С две гъта. Да. Едното е Готиниук Саксбург. А другия е Гота. И затова става Бургготски. Не са хубави нещата там. Трябва да видим какво е. Ти пашот си много убава. Ако наистина желаеш да се снушиш с нея, значи я намираш за хубава. Човек, няма да е виждала такова нещо и ще я накарам си свали зъбите. Да, ще трябва. Щом имаш възможност да си свалиш зъбите преди, значи е по-добре да го направиш. Имам ли нова поръчка? Не. Той дори не цъкна да види. Май, трябваше хопри лелегинка. Тя каквато е клюкарка и както изпоменах и за проблемите си, ще ме разнесе из целия квартал. Да, можеш да отида в която и да била друга къща, защото има много други съседи, ама не, трябва да отидеме в оклепаната туалетна на Лела Гинка. Мъци, имаш ли случай в живота си, в който толкова много ти се е пикало, че си го спомниш? Да. Да, ето, всеки има такъв случай. Това за нея е този случай. Тя не може да отиде до другата. Ама, значи бях малък в автобуса Козлодуй София. Охо. Ама не мога да си спомна много ясно дали ми се пикаеше или бях жаден. Ама имам случай, в който бях жаден. Ходихме до хижа Амбарица. Така. Ходил ли си? Не. Поехме по някакъв път, по който няма никакви чешмички. Моя приятел Ангел, който ти познаваш, така. То беше много отдавна това, изпи цялата ни вода в началото. Браво. Качваме се нагоре и аз усещам как колабирам, защото устата ти изсъхват, ти дишиш през устата. Обезводняваш се супер много и накрая, докато стигнахме догоре, направо мат-маз, аз си бях много зле. И се бях супер дехидратирал и това си го спомням като не съм припаднал, но може би съм щял да припадна. Но нямаше какво да направя. По-късно същия ден Ирена се прибира от работа вкъщи, без да подозира, че желанието за отмъщение на съпруга й е придобило още по-големи размери. Желанието е придобило още по-големи размери. Вижте, желанието то е метафизично понятие, така че то може да има всякакви размери. Не е ограничено от физическо. Метафизично понятие. Да. Браво, бе, какво? И това какво? И това какво се случва тук, бе, човек? Ами убих децата и сега разследвам кой го направи. Ти си виновна. Да, и пръска с спрей такова и кучето отстрани такова да отбележи къде, като дойде следователите да може. Живеят в къща, нямат куче. Как ще нямат куче? Виждахме, видяхме ли някъде куче? Поне един мопс да имаха. Не сме гледали ходилника. Какво? Аз самият имам мопс. Така ли? Е, смисъл майка ми. Вчера беше ни кулден, събирахме се в майка ми. Изядохте ли го? Старото място. Не, ма то почна да пишка кръв. Виж, че има някаква бактериална инфекция. Кво? Добре, ма, леко да подпиш. Както казваше малкото ми братовче, че ма то е една лъжица пикня. Какво те притеснява? Нищо. Мопс, който пишка кръв, нищо. Ти да пишкаш кръв. Нищо. Здравка, Лами, обясни какво се случва. Какво е това? Ням ли си? Какво ти е? Обясни ми. Нали ти си извиних, бе, човек? Прости ми, бе, направи нещо. О, семейство. Какво става пак, бе? Какво е това, бе? Мамо, какво е това? Здравейте, деца. Ма той така ги е сложил на високо тия, че да може да направиш така и да минеш. Е, като Ринга Копа, бе. Тайсън Фюри, трябва му да мине. Да сте убили някой, бе? Това не е ела, елате. Ела, няма проблем. Малко, трябва да е това нещо тук. Спокойно, бе, деца. Нормални ли сте? Е, чай сега, за какво ги слага тия заграждения, като той минава през тях? Какъв е смисъла? Маргинален. Реших да разделя апартамента. За вас няма ограничения. Каква е тази необходимост? Защо го правиш това? Защо трябва всичко да е така? Разделил съм и трапезарията. Защо не сте едно нормално семейство? За мен тая е за майка ви. Еми, на нея се пада по-голямата част от масата. Аз мисля, че беше по-малка. Еми, то тя е сама. За сега. Е, значи той ако иска да се пресегне да си боцна от салатата, но салатата е в нейната част, не може да го направи. Слагат я по средата и делят домата по средата. Тази е за мен, тази е за майка. Браво, браво. Така, идеален си, идеален. Идеален, кажи, идеален. Какво искаш да постигнеш с това, обясни. Моля да спазваш ограниченията, има и график. Ограниченията има и график. Да. А, значи на всеки 12 часа ограниченията се сменят и нейната част от масата става по-голяма. Мисля, че всеки ден се сменят. Чайте, че батерията ми рънва лоу. Имам си такова, има ли къде да го включа? Естествено. Занимавай хората, докато си взема. Да занимавам хората, не моля ли монтажиста да занимава хората. Жоре, Жоре, гледай. Жоре, я чакай, че имам нова поръчка. Ей, вижте го какъв е чат. Фактик токология. Абе хора, спрете се малко, бе. Майко.
А между другото, тиктокология е намалена с 10 лева вместо 60-50. Купете и изгорете демонстративно, качете стори в Инстаграм за отстъпка за следващите поръчки. А те получават отстъпка за следващите поръчки с всяка поръчка. Мале, мъци бизнеса, дами и господа. Познавате ли го мъци бизнеса? Какъв е проблема човек да си следи поръчките? Толкова съм ти скучен, че си постоянно на телефона. Как не те е срам? Няма да ходя с теб на ресторант. Но аз, ние сме ходили на ресторант. Така е? Не съм си гледал телефона. Добре де, аз как да си поканя гости тука? Кажете ми. Къде си гости, съм спокойно, момче. Дали казах преди малко, вие се сестрати, нямате ограничения. Ти, това бе, е. Татко, прекаляваш наистина. Ме мама ти се извини. Точно, дъщеря му е по-висока от него, бе. Случва се понякога. Един път през живота си съм срещал жена по-висока от мене. Ама не и дъщеря ти. За сега. А ти тук как си говориш някаква? Деца, добре. Това е наш проблем, моля ви се. Добре, ти маеш ми подобира. Хоча да издържам тука. Довиждане. Не притесняйте. Яна. Яна. И аз тръгвам също. И каква си води аз? Тука си е моя работа. Браво. Няма браво. Всичко тук съм го купил аз. Това отзад истинска Мона Лиза ли е? Оригиналната? Да. Ха, грубляне ми, ето, готи на квартала, какво? Не, твърта, тука, инфинити, Муген. Муген. Ти ли, този диван, който си го раздели? Е, какво е един диван ли? Останалата част, кой я купи? Аз съм дал пари за всичко. Не знам, не знам какво искаш да постигнеш. Това са моите условия, ограниченията са тия, ще помоля да ги спазваш, разбра ли? Това не знам как не е набил тупаниците още. А нейните условия, какви са? Тя няма ли право на дума? Не, го боли кур за нейните условия. Няма да чиста повече в тази къща, не искам да чиста, не искам нищо да правя повече тук. Написала съм график да се оправя, това е. Каквото съм правила, правила съм го. Съжалявам само, че пропуснах толкова години в този живот с този човек. Графиците не са лошо нещо. Ама в случая е нелепо, защото тя му изневерила, трябва да спазват такъв график. Що просто не се наебътиш и мине? Но няма да има епизод на съдби на Кръстопът, има нужда от контент за нова телевизия и за нас също. Маци, ние сме контента, не епизода. Е, да бе, ама ти знаеш ли, че все още се намират някакви хора, дето си мислят и ми пишат в коментарите, много рядко де, но все още има хора, които ми пишат в коментарите, че аз трупам гледания на гърба на нещо, на което реагирам. Знаеш ли от юридическа гледна точка какво правим ние, когато гледаме тези епизоди? Трансформация на съдържание. Да. Да. И го правим гледаемо, смисъл аз преди да гледам телевизионен контент съм реагирал на някакви видеа, на някакви хора в YouTube, чайте, че спря да снима, които са правили стотици гледания на контента си. Аз изведнъж взимам контента и правя стотици хиляди гледания на този контент. И ми пишат в коментарите, ама ти си правиш гледанията на техен гръб. Бате, тук съм по-скоро съгласен с коментарите. Аз не харесвам реакшен контента като цяло. Ма ти правиш. Затова не, аз наистина правя трансформация. Аз особено напоследък гледам много съдебен спор. И в съдебен спор мога да представя много различна гледна точка, която не е ограничена, примерно, от времето за репортажа на Жоро Игнатов или от времето на самото предаване. Просто мога да седнем, да разсъждаваме, да обменим мнение. И смятам, че това е много поучително. Защото дори съдби на Кръстопът, това ниско бюджетно извинение за предаване, има някакви житейски ситуации, които се случват наистина, които се случват в човешкия живот. И има поуки, които могат да бъдат извлечени от тях. Има нещо, което може да бъде научено. Ма ти ако си достатъчно интелигентен, можеш да научиш нещо от всичко. Можеш от този контент, на който аз съм реагирал, на LazerBG, на Cooking Time, на някакви скетчове, предизвикателства, такива неща. Идеята, основната теза е, че това да направиш реакция отнема това време, в което правиш реакцията. Върху клип, който е отнел вероятно много, много, много повече време да бъде направен. И по този начин ти, да, съгласен съм, че прехвърляш и преливаш някаква част от гледанията. Създаваш awareness, но до голяма степен взимаш това съдържание, което е от него много повече време и така нататък, трансформирайки го, отнемаш много от креатора, който го е направил. Така че аз съм по-скоро против reaction контента като цяло. Имам един много любим ютубър, казва се Dark Viper. Това е абсолютна трансформация. Пак ти казвам, ето, значи ние сме изгледали 13 минути и 37 секунди. Ето толкова време от този контент. Да, ама не бе, аз никога не съм правил. Не, може би съм правил едно-две такива вида, да си реакции, смисъл да гледам и правя ха-ха-ха от време на време. Това е тупо. Това за мен не е реакция. В смисъл, това, което аз знам като реакция, си е тази трансформация, която ние си правим. Точно така. Ние така го наричаме, но всъщност са различни неща. Да, бе, да. Защото ние добавяме и трансформираме. Както и влогър, не е всеки, който качва клипове в YouTube, както някой си мисля. Колко хора ме наричат влогър, направо изтръпвам такова всеки път. Дай да реагираме, че е. Ей, тук да си го гледа. Кажи му на къка, че е къка.
Така ли пише там? Как? Как? То ти си гледал епизода, не аз. Да, съм го гледал в хубава резолюция, защото не от БГ сериали. Ти какво правиш тука, бе? Пакьорва ли си? Кафе си правя? Какво да правя? Ма това кафе е мое, къщата е моя. Обаче циците са нейни. Всички цици на света са нейни. Ти не разбираш, че това е къщата на Здравко и тук живее. Да, това е къщата на Здравко. Много си права. Разкари и аз живея тук. Остави ми кафето и машината. Абе, знаеш какво? Дръжки кафе и качвам се горе. Заминавай. Имаме по-важна работа в спалнията. Ма ходи си при него, бе. Той си със злобата тук. Как може да е толкова злобна и да си позволява да говори за злоба? Това е оксиморон. То много хора са така. Забелязвал ли си, че всеки, който те обвинява, че си тъп, всъщност е много тъп. И той те обвинява, че си тъп, защото ти му говориш някакви неща, които той не може да асимилира. Той не може да ги проумее, не може да ги схване. И за това, че не може да ги схване, той си мисли, че това са някакви глупости и че това са тъпи неща и ти си тъп, а всъщност той е тъп, защото той просто не може да разбере какво му говори. Вижте, това е много добро отражение на политическата ни ситуация в момента. Нямам какво да добавя. И живота е така. За какво са тия заграждения, като она жена си минава през тях, тая с циците. Аз ти казах, маргинални. Ма заминавай, семи е тая за него. Не знам, тая жена, като я вие направо поудявам, червата ми се обръщат. Завижда за циците. Обаче от друга страна, като че ли проумях. Какви цици има тая? Абе... Какво представлява Здравко? Абе, та Ирена, луда ли е? Какво ми се развикало с тринтър? На тая ново ще отива да участва в High School Musical. Какво е това? Не си ли гледал High School Musical? Не. Е, това е на Дисни едно филмче с Зак Ефрон и някакви други... Нямам идея. Една много прилича на тая, само че беше млада, унази. Пак са цити. Абе, казваше се Шарпей. Как ще изглежда човек, който се казва Шарпей в главата ти? Като куча. Не, като Рано още кафе не съм пила, кухнята била нейна, не знам. Мен ако питате, не знам въобще то Здравко как е бил с нея толкова години. Той е такъв купунджия, тя е толкова... Купунджия? Не сме го виждали в такава светлина, наистина. Той е парти животно, копала. Такова знаеш Здравко като дойде, че носи бел. Знаеш. Знаеш, скатава кетамин от опойките там от анестезията и носи. Муген опой. Ако тази кифо още един път ме издразни, ще изхвърла на улицата. Здравко ли? Здравко знам какво прави. Иска да ме изнерви и да се махна от тая къща. Няма да стане. На изуста го помниш. Не, естествено. Просто знам какво ще кажа. Ирена няма търпение да се махне от безумието вкъщи, но кошмарът от скандалното поведение на Здравко продължава да я преследва и навън. Ирена, чакай нещо да те питам. Чакай, спри, Ирена. Оле. Продължаваме. А това е различно от онази баба. Не, същата. Не е същата. Същата е. Чакай бе, онази беше на преклонна възраст. Същата е. Същата, може от би, различна актриса. От резолюцията, гледай. Абе, виж сега на зума, бе, копана, бе. Нали знаеш, на тъмно всички жени са красиви и всички котки сиви. Това не е същата жена. Същата жена. Валя, здрасти, нямам време, бързо за работа, моля те. Какво беше с нощи у вас? Хора, я пишете в коментарите, това същата баба ли е като от преди малко, защото она беше с бяла коса. Според мен не е същата. Добре, няма да връщаме същата. Нямам шум, имахме гости. Не, имахме гости. Абе, знаем ги ние тези гости, ама какво имаш нужда от нещо? Тя нали се сещаш, че... А, фаща и ръцете, това е сигничър на луна. Абе, какви са тия неща у вас? Няма смисъл да и фаща ръцете, за да я пита за това. Да, ако беше бистра, щеше да фане другите ръце. Да, ама забелязваш ли как тя си предлага помощта, обаче не толкова, защото много и пука за това, тя просто иска да научи чайчето. Да, чайчето иска да знае просто какво се случва там и затова може да разчиташ на мен, бе, я кажи какво се случва. Да. Знаеш да разчиташ на мен. Окей, благодаря ти, нямаме всичко наред. Бързам за работа. Ginka, какво ми каза? Добре, съгласих се, друга. Съгласих се, когато не съм прав, не съм прав. Абе, Здравко, разлива къщата на две. Решил да я продава. Няма да но да се оправите. А, значи тя и го каза това на нея, все едно тя не знае сама какво се случва. Да. Да. Ирена, знаеш, и ако имаш нужда от нещо, бъди се, може да разчиташ на мен. Окей, благодаря ти. Най-добрите семейства се случват, естествено. Чао. Най-добрата фирма. Най-добрите семейства се случва, значи и в твоето трябва. Yes! Знаех си аз, Леля, Гинка се разприказвала, разнесла ме из целия квартал. За поредна вечер този месец Ирена се прибира в дом, в който я чакат само неприятности. Мамо, пренасим се по това. Изгониха децата, браво! Топ може и това е да им е била целта, за да могат да правят секс на спокойствие, защото тя била незадоволена, когато отишла във Варна и е станал хоп-хоп. Майка на годината и за това не ходи в провинцията. Приел, докато циркът свърши, не издържам повече вкъщи, ще се чуя Яна.
Това видя ли го? Здравко, питам те, това видя ли го? Не те ли интересува? Ехо, тука ли си? Ирена, стига си крещяла. Яна не е малка. Това прочете ли го? Не те чувам от тази стена. Ирена. Яна не е малка, прочето го. Детето ще се върне след ден-два. Ще се върне след ден. И за тебе това нормално ли е? Не пренеси ли правиш сметка, че това е заради твоята... Трябваше да се подсигуриш, че няма да се върне изобщо. Е, не дей така слушам. Не бе, на мене не ми показва това дете. И на мене, ама все пак. Как на годината? О, я не ме обвинявай. Какво е заради моята? Заради този смок. Въобще не ми ги пробутвай на мене тия. Не мога повече вече така. И аз ще знасъка сестра ми. Гледай го сега като Флойд Мейуедър под най-ниското въже. Дей, мама, ла. Не, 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 не. А, не, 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 мира между тях. Ти какво смислиш, че ще легне на земята да пълзи? Да. Браво. Виж какво, престани с тия обвинение. Това ли е целта? Престани с тия обвинение. Много добре знаеш кой е виновен за цялата ситуация. Никой не съм изгонил. Те не понасят... Въобще не ми го пробутвай на мен. Не, те не понасят простотията с жената любовница, която си водиш тука. Еми, какво е проблема? Знаеш какво? Не виждам проблема. Реагирам от супер много време, остава супер много контент, затова предлагам да превъртиме към края, защото наистина... Абсолютно съм съгласен. Чай на развръзката, като извика къка. Не, може да минем къка. Не, не, трябва да видим къка. Ама то това е всеки момент. О, ето го, ето го, ето го. Чакай, чакай да видим къка. Добре, гледай как се е парнала, гледай как се е парнала. Служила е чокъра за къка. За мъжа си никой не слава чокъра. Това Яне, Яна, ела, Яна. Бояне, изчакайте. Наши тотално са изперкали. Но си оправила веждите. Не мога да издържам. Стоя с любовниците си в една къща на едно място, без да им пука за мене и за брат. Не мога. Тръгвам си, не мога да издържам повече в тази къща. Няма да му позволя да ме изгони от къщи, нито от хола, нито от къщата. Добре, сега смаш от пас. Стига да пас, жената може да ми е майка. Какъв смаш? Знам, че това беше конфузна ситуация с нашите тримата, но по някакъв начин трябваше да му го върна. Искрено съжалявам, че децата станаха свидетели на това. Мъжа на Ирена с любовницата си. Ето това е. Ето го къка. Да. Ти чорлиги, ленти, това е ненормална история. Като я забърцах в провинцията, не знаех, че ще се стигне до тук. О, е беше мис. Кво сега, тя се изнася? Изнася се. Не знам. Това ли заслужах с писмо да получа? Така се прави. Свързал съм се с адвокат. Така се прави. Да, тръгвам се развеждам. Това е начинът. Да. Защо носи дрехите ми, бе? Какво си позволяваш? Как не те е срам, бе? Как не те е срам? Обясни ми. Това ли заслужавам, бе? Стана махленския скандал. Дойдоха документите за развода. О, да, ама гледай какви неща се случват. Защото тя му изневерила. Той си хвана приятелка и почна да изневерява. Раздели къщата. Да, в неговата спалня. Смисъл, той, тя... Верни семейното ложе. Тя му забърса един шамар, той изтрушира брата и черепа и обезобрази цялата се едно. С киселина я заля. Да, за цялото това нещо. Не искам да оставам децата сами, не искам да бъда далече от тях, но не мога повече да търпя това унижение. Мамо, какво се случва? Трябва да се изнеса. Ма ти го знаеш ни изуст това. Току-що го пуснахме. Какво правиш? Нищо, мамо, трябва да се изнеса от тук, защото вече не издържам. Къде ще ходиш? Къде ще ходиш? Ще си взема хотел. Ето бе, богати хората, тя ще си вземе цял хотел. Нека в бардак за 2.50 на вечер. Тя ще заработи там повече, ще си тръгне с повече пари, отколкото е дошла. Къде ще хода? Какво да правя? Абе как ще плащаш на хотел? Що не тиеш при Даниел? А така, къка! При Даниел, отите Даниел от Варна. Къде е? Във Варна са лудници. Много дали, ма чакай бе. Той Даниел, за какво така го намесват? Тя за какво си го покани? Имаха една вечер заедно. Тя го приема се едно, това е новия и мъж. Да. И сега се едно може да отиде да живее при него. Да, затова като е беше некого веднъж блокове. Искам да съм някъде по-наблизо, искам да съм до вас, искам да контролирам баща ви и да съм близо до салона. Не знам, вече и аз не знам какво искам. Абе, мамо, що не говориш със съседите? Какво бе, мамо, със съседите? Имат каравана в двора! Стара каравана. И море на един метър има няма. Ей, допи ми се. Муген, супер. Няма да я ползват сигурно зимата. А тя как се отоплява зимата ми е много интересно. На газ. Не чеки. Не, то си има... А жената? Е, ще си викна къка. Той има там една газова бутилка, ма това, знаеш колко ще е скъпо. Знаеш ли как ще гръмне? Се отоплява, ще гръмне. Седи, гледай. Добре, каравана. Като нямаш друг избор, какво ще правиш? На улицата ли ще отидеш? Каравана май е по-добрия вариант. Да, мамо, поне е близко, не знам, ми може да, би е по-добрия си вариант. Знаеш ли какво не е в караваната обаче? Много неща. Да, така е. Това, което баща ми причинява на майка ми е отвратително. Не може да се държи с нея по този начин. Смятам, че ако се изнесе на караваната, за нея ще е по-добре. Няма да слуша изцепките на баща ни, а и така ще е по-близко до нас. Идете с караваната не е...
не е лоша. Actually, е много лоша. Идеята с караваната наистина е лоша, но тя освен това и не се знае дали ще стане, защото тя просто какво свика. Съседите имат каравана, ами аз ще живея в нея. Ами чай бе, те може да не искат да те пуснат в караваната. Как ще клюкарат, ако я не пуснат? Ай, тя съседката каза, че ако нещо и трябва, е насреща. Ама то те има различни съседи. Двете бяха страшни белки, белуки. Она няма... Няма каравана, дъртата. Ако имаш каравана, значи си стар човек. Не е верно. Ние имаме ли каравана? Бях не толкова от това да си взема каравана преди 4 години. Аз съм по каравани от бебе. Значи аз исках да си взема каравана, да паркирам в Гърция и всеки уикенд да съм там. Но не го направих. Как си оставяш там? Оставаше 1800 лева на година ти е да. На мястото. Да. А ток вода? Има включени ли? Са. Включени са. И имаш доста, плащаш ги отделно, цените са нормални. В смисъл, те караваните имат ВИК, просто трябва да го вържеш. Знам. Да. Но може би нямаш сама. Като начало ми стори абсурдно, но в последствие реших, че е по-добрия вариант. Няма да дам толкова пари на къмпик с съседите. Малко ужасно, но... Това не беше? Да! Бях посъветван преди много време от един реактор, че не трябва да реагираш на епизодите до края, защото епилога е скучен и хората ще спират да го гледат и това вреди на Watch Time. Ама ти си го карал много по японската схема, съвсем отворен край за интерпретация. Да, еми хора, така или иначе това видео е супер дълго и аз и знаех, че така ще стане и затова го направих по-кратко, а пък гледай даже какво стана. Значи Мъци каза, че има време до 6 часа, сега е 5 без 20 и беше много изненадан, че няма да реактваме на нищо за моя канал. Да. А всъщност аз бях напълно ясно, че тук ще отидат поне 4-4,5 часа, така че Мъци официално така не е да дойдеш да ми гостуваш скоро време, към края на годината, да дойдеш да гледаме Жоро Игнатов. Айде тогава идвам. Айде разбрах. Само да се разбираме за точен добре. Час и ден и съм тук. Ами хора, това беше днешното видео. На екраните пред вас може да се абонирате за канала на Пресли. Връщам му телефона. Благодаря. Така, Сандев ми е звънял. Имам нова поръчка. Дивзов. Дивзов. Та хора, Дивзов на екраните пред вас, може да си вземете нашата игра с карти, ние ще ви снимаме и кутията и всичко, само да стане готов тиража и да пристигне тия дни, трябва да се случи всичко. А също и Bad Boy колекцията и целия мърт, всички дрехи, абсолютно всичко е с 10% отстъпка през целия месец декември. Днеска бяхме на гости при Пресли, ти знаеш от колко много време сме ходили на гости при никой, се в нас се снима всичко. Еми, те хората нямат студия, къде? Еми да. Що нямат студия? Значи, копаме, случи ми се наскоро нещо. Е, сега ще ми кажа само да завършим видеото. Аре, бате!